Значи ето тук живее Фреди Фазбър. Ето тук живее Фреди Фазбър. Ето го Фреди Фазбър. Той гърми, не може да се движи на ръката, защото е сакат. Ето те дори му казват средни. Ето картоф. Той е букук. Ето той яде картофи. Ето той яде картофи. Ето вижте как се ре. Ето как се ре той. Виж майката. Ето как се ре той. Билка патка. Ето как се ре Фреди. Значи, като почва да се ре и то войното почва да лети към яска. Изяж го, бе, майка ти! И ето къде живее Фреди Фазбър. Ето този букук. И късата му тъпо липна. Майка ти нема.